Здравейте, приятели, намирам се в Сапарева баня, едно китно граче, разположено в северните поли на Рила планина. Това граче е известно с своите термални извори и не само това, а и термални извор с най-висока температура на Балканския полуостров. В момента се намирам пред него. Още римляните са разбрали лечебната сила на водите и са използвали това място като място за лековите процедури. Впоследствие, разбира се, всички тези термални води са изучени от медицината, всяка според нейните лековити възможности. И разбира се, тук балнеоложкият туризъм е развит още от преди няколко десетилетия. Към момента Сапарева баня е едно много приятно място за лечение, за балнеоуелнес туризъм. И нека, разбира се, да не забравяме, че това е едно от местата, които е изходен пункт за едни от най-приятните преживявания в планината, тъй като съвсем близо от тук минават маршрутите за Рилските езера, за високите билни части на планината. И разбира се, да не забравяме, че от тук е пътя Самоков-Дупница, който е предпочитано място за мнозина поливчани, за да дойдат тук в този край на България. Ако имате възможност, непременно посетете това място в комбинация, да речем, с Овчарчински водопад Горица, с Ресиловски манастир или пък с някой от туристическите маршрути в Рила планина. Аз ви оставам с тази атрактивна гледка на термалния извор, който постоянно блика ли блика от недрата на земята.